Заседанието бе свикано от областния управител на област Русе Данаил Ковачев. Поздравления за постигнатия успех на местните избори. Убедете, че хората, които са гласували за вас, са били прави. Замислете се защо сте тук и не забравяйте, че това да си кмет или общински съветник предоставя много възможности, за да допринесете за по-доброто на общината. След обявяването на резултатите от местния вод, избраните кметове и общински съветници положиха клетва. Божидар Борисов получи символично ключа, огърлицата и печата на общината от временно изпълняващия длъжността кмет Георги Великов. Искам да ви уверя, че в следващите 4 години това, което говорихме и по предизборните кампании, ще бъде направено. Очакване наистина много работа. И затова е необходимо да бъдем обединени, единни, а не да се противопоставяме един на друг. В тази връзка аз вярвам, че ще успеем с тези 4 години ние да надградим това, което е направено към настоящия момент и да удовлетворим исканията на нашите съграждани на територията на общината. И община Две могили да си заеме мястото, което и се полага в челните места. В Общинския съвет на Две могили влязоха представители на три политически сили – ГЕРБ, СДС и ДПС. Изходът от тук нататък за развитието на общината ни е един. Нека положим усилия, нека покажем взаимно уважение, толерантност и приемливи компромиси, и съгласие по стратегически важните за общината въпроси. 38% от общо гласувалите са гласували за нас и ние искаме да имаме присъствие в управлението на общината, да се чуват нашите идеи и това, което е разумно, ще го подкрепим. Това, което е неразумно и е продиктувано от политически настроения и партийни заявки, ние ще бъдем опозиция. Така че ви подаваме ръка. Изборите приключиха. Народа каза тежката си дума. Искам да помоля всеки един от вас, от нас, да загърби политическите си пристрастия, егото и амбициите си и заедно да работим за благото на община Две могили и нейните жители. След това се проведе процедура за избор на председател на Общинския съвет. От ГЕРБ не предложиха никого, а от СДС не участваха в гласуването поради отсъствието на техния кандидат и отказ на общинските съветници с 8 гласа против точката да бъде отложена за петък. Така председател на местния парламент стана издигнатия от ДПС Мехмет Чулаков, който получи подкрепата на 7 от 8 участвали в гласуването общински съветници.